Къде е, мамо, бебето куче? Къде е кучето, бебе? А, чеде? Кажи. Мама. Да, мама, ето го бебето. Кученце, бебе. Ау, да, мама. Бебенце. Ела да го погалиш. Бела. Ела да погалиш, може. Ама после ръчичките трябва да измиеме. Погали го, мамо, и ти кучето, бебе. Трябва да го Погали го, чеден. Да, изпей му една песничка, Бела. Изпей. Да, това не е сега. Ще го погалиш ли малко? О, бебе. Бебе. Да, мамо, бебе, къде е баба Меца? Там? А къде е магаренцето? Как прави магарето, чеде? Как чедо прави магарето, кажи на мама. Ходи при бебето, куче. Кака? Куче, сладко куче.